Първите опити на Емили за пълзене. Какво бе, Емили? Искаш да пълзиш ли, бе, маме? Искаш да ходиш някъде? Да? Я се изправи на крачета. Я се изправи на крачета и на лакти. На колене и на лакти. Я покажи как се изправиш. Хайде, покажи колко си добра станала. Да, мило коте. Да, бебе. Емили. Емили. Какъв без зъба усмивки. Без зъба усмивки. Браво. Я така? Да, браво. Айди на лакти. Дигни дупето. Трябва да не ме виждаш.